Мазилките предлагат на зидарията защита, а те са един твърде подценяван елемент за оформление. Днес в употреба са подсилени гипсови, варови и циментови мазилки. За един екологичен начин на строителство са подходящи преди всичко варови и глинени мазилки. Всеки вид от тези мазилки има определени свойства, които могат да влияят благоприятно върху сградата. Затова правилният избор на мазилка е от огромно значение. Външните мазилки имат за задача да предпазват сградата от влага и механични влияния. Те влияят регулиращо при температурни колебания и са паропропускливи. За стени от модерни леки материали са подходящи специално разработени, редуциращи напрежението леки хастарни мазилки. Непрестанно ни заобикалят вътрешни мазилки. Затова им е посветено специално внимание, като на най-голям интериорен елемент. Създаването на една приятна и естетична атмосфера на живеене също е задача на вътрешните мазилки, както регулирането на въздушната влажност. Освен всичко това, вътрешните мазилки предлагат шумо- и пожарозащита. Нанесени върху хастарни, декоративните мазилки ви предлагат многообразие от структури и цветове, за да оформите стените по индивидуален начин. Всички мазилки на Рьофикс са тествани за качество и лесни за изпълнение. Нашите обучени специалисти ще ви информират с удоволствие за нашите продукти и тяхната употреба.